Здравейте хора, Славрец CG2, тук с мен е Хурикане. Здравейте. И това е трети епизод, ако не се лъжа, от Или четвърти май. четвърти или трети епизод от Малко Survival. Сега ти ми измислил. В този епизод ще направим по-на друг материал, не от дърво. Ох, много лаги. Добре, се върнем като си рестарт на Майнкрафта. И отново сме тук. И сега не ми лаги чак толкова. Да, пак почва да ми лаги! Баси мамата. Добре, ще си рестарт на компа и ще се върнем. Виж, това И оставят от главите. сме тук. Какво? Ела оставят от главите. Добре. Да видим колко То Кинг некъв си къфе, че да има флайвер. нужда. Админ ли е? Къде има кварц? В един от честото имахме около 5-6 стака. Нещо такова. Да, То админ ли е? Кой? Не ме питайте за текстчер, пак не му знам името. Айде, почваме ли? И аз го почнах пода. Добре, извинете, че лаги, но сигурно от около 3 дена не съм си спирал комба да работи, защото през нощта пусках да си качват клипове и не съм си го гасил. Значи сигурно един път се провал за билдър, аз се мъчих 2 часа се пробвам. И си го направили билдър. Кой бе? Ето Кинг некъв си там. Това е бати нечестното. Прямо мен. Какъв е това бе, майстър? Това е Кинга. О, но това му искам главата със сигурност. О, вика Хурикане, дай скайп. Що ли сега ще говорим? Само да ме досажда. Ние май свършихме пода. Да, ама дай да го направим към градината да отвърти. Сега ще направя кварцови стълби. Да, май тук някъде ни свършваше ареста, но не помня къде. Не виж, що си пише. О, сега ти лага. Нали, на мен много ми лаги. Много добре. Не мога да говорим с този шимет. Чули? Да. О, какво ми лага, бе? О, гати лага! Добре, вече съм сигурен, че има текстурни пакет. Защото той много тежи. Текстура. Да.
Бати връщането, честно. А то къв е? Билдър. Билдър. Да. Той нищо начин не мога да ни направи. Бе, ние да сме по-малка ранг, сме по-добре. Аз да го хвана на PvP ще го смачкам. Той днеска джойна в сървъра въобще. Аз фащам на баш, че това не мога да строи, просто и с връзки са го приели, със сигурност. И аз направих всичко от такова, от кварц. Обединята. Окей. Кой да обеля? Динята и попешите. Тиквата, бе. Мерси. Магъвчик, ще едно дърво. Ти събери това. Чакай тук оставя едни глупости в този свят. Якото е, че като сме... Едни приятели ни съветваха да оставяме IP-то на сървъра и долу в описанието ще го има IP-то на сървъра. Ако ви трябва, естествено, че ви трябва. Това е най-великият сървър на света. И ако съберем, нали, който джойне, нали, е видял сървъра от нашия канал от YouTube, да ни пише на MSG или на мен, или на Хорикане, и ние ще го включим и ние ще му правим мини евент всеки ден. И ако иска и зависи ако не, нали, ако видиме, че не е, нали, гаден, може да го включим и в Холмани. Да, това кога сме го говорили? Говорихме го преди клипа. Говорихме, че само ще може да поканим някой за това, за евент. Да. И това. Зависи ако е някой известен на нашите години. Да. Той дори да не е на нашите, ако е свестен. По-древни няма приемам с 3-4 години. Тия са тъпи всичките. Значи гледай го брат ми, аз се чува дали ми е брат. Значи да, специално за един приятел, казва се Валентино. Ти ма да се знаеш това, как то се знае, че го гледаш. Тебе специално, за тебе няма да има нищо. Да. Защото ми най-добър приятел. Защото си лусна филия. Защото си вип. Аре да обзаведеме и гулто. Чакай, че сам подгоних един ендърман. Аз го запалих един път и то изкъпя. Той гуто малко тъмничко е. Още едно на гъма и бан. Майко! Какво бе? Архео мисля да ги банват тия. Кои? Ще играят гейм от PvP. Какво правиш? Да, гледай какво ще го направя. Колко? Спри. Аз като замисля на нас вече не трябва да ходим въобще за мини.
Да. Да знаете, нашата награда от този сервер ни дават по... Не всеки ден, обаче ни дават по 4 стака блокчета диаманти. И ако съберем 20 абоната, тези стакове, половината ще ги даваме на хора, които сме поканили в сервера. Да. Демек 2 стака, печалба за един или повече от вас. Знаеш какво? Утре пак ще пробвам за такова. Защо като... Няма смисъл. Има по-яки команди, мога да падам хора до мене. Мога да сменям времето. И мисля, че само тия команди са плюс. Един се провали и пита, нали, пита там пак админа и той каза, ти вече се провали. Защо той го пита е така поредно? Ето, Кинг днеска се провали. Виж, че са е билдър. Его е Начо Банатро до тролър, бе. С това съм играл в други сервери, бе. Нещо. О. Аре да си направим от диамантини блокчета нещо. Добре, аз ще отскоча до другия холм. Да взема нещата от евента. Да ги украдеш. Те са си мои, какво да крада. В другия епизод ще направим... Холма много по-голям и много по-як. Да, обаче няма го снимаме, а ще снимаме как правиме къща на дърво. Какво ще ресове ни трябва да правя? Да. Ма изморително. Умръзва. Шанс. Ето ти дойде. Ние може да направим нещо такова, което от Левски. Нещо като специално. Почти целия свят. Почти целия свят. И така довърши си. Може да направим нещо като специална награда за него специално. Да, обаче трябва да влезе в сървъра. И да не се пробвайте да лъжете, то се познава. Значи, което тук ще го направя. Първо ще ви разпитаме няколко неща и тогава. И който е от чорбарите, не му препоръчвам много да заряжда с админите, защото те са светкари. И двамата. Че чорбари да навлизат в този сервер. И аз мога да направя нещо, значи като ми вземат нов лаптоп или компютър, нещо такова, може да направим прivate сервер за лескари само. Добре. Разбираш ли, ме? Разбирам те. Знаеш какво е private сервер? Само за еди кой си. Нали, не за всички е този сервер. Значи, както Evilcraft. Там трябва да минеш, мисля, че някакъв билтест и още разни глупости, за да джойнеш в сервера. И там съм много... Ние ще влизаме, няма да го правим така сервера, просто хората, които влизат, ще ги тестваме от кой отбор са. Ще има плюсове за лескарите. Да.
И минус за ТСК. Не, няма да имам минуси, просто си имам плюсове за лескарите. О, добре да спрем тази тема, че ми омръзна лямпа. Без шанс. Емо, използваш ли командата feed? Коя? Feed. Не, забравих, че имам. Май нямам да стигна диамантените букви. Deadpool 135. Как няма да не стигнат? Нямаме повече от 20 стака. Да бе, чакай, говоря, че аз мен не взех само един стак. Запали моето дупе. Винаги ще бъда верен. Аз мразя Джесика. Побудяваме. Ние сме А как прасетата. ще мисля? Какво? Не, тя... Абе, много за отгоре вече. Какво Играем ми срещу Ливърпул? Колко на колко? Едно за отгоре. Коя минута? Трета или четвърта, не знам. Да бе! Не бе. Виж ли какво става, като го няма Марио Балотели? Те без Марио Балотели ли играят? Абе, имаме ли Ендър чест? Нещо имаме на втория етаж. Май се беше контузил или... Абе, знам, че не пристигна. Просто се насра. И затова не дойде. Да то понеже всички ги бъкват нашите. Аркейол кикна Снапчо. Що? Не знам, сигурно се бъзикат един друг. Както днеска питат, кой е оунъра и той Аркейол пита, ами не знам, ти ми кажи. И така около казах си 5-6 изречения. И го кикна. Я? Какво? Кикна сигурно. Пак го кикна. Пак не как го кикна. Това последното учиш. Колко време остана? 18 минути. Абе, ще мога да го завърши. Ама няма треве. Чакай! Видя ли как ги хълнаси двамата? Как? С какво? Па с меч. Ама трудни ли сте те? Или са слабаци? Диаманта ми. Слабаци не сигурно. Аз им върнах айтемите, не ми трябват. И... И двамата. Как е, бе? Аз ще ходя ги килна. Тия викат, то нема граници, бе!
Аз ще събера килчета. Ма не, мързал ме да тия точно. Много искам да му взема на единия главата. Стани се казва. Взех там на някой тиквата. Какво направи го тук? Чай сега, имаме ли наковални за втория етаж? О, виж! На панда! Да знаете, другия епизод ще направим триетажно легло. Не знам защо ще е три, но защото имаме три легла. Абе, Да. имаме ли наковални? Чакай го килна. Да, имаме. Къде? Опсата е тук долу. Сложи една печка горе. Две картини ще сложа. Айде, те наковални не ги откривам. Сега ще ти кажа колко кило имам вече. Добре, Уф. и мача едно на едно. Имам 23 кила. Тия сигурно си викат. То откъде се появи, бе? Тук си имаме печка. Не, нямаме печка. Тук имаме лед близо до къщата. Коя бе? Абе, ледът с какво се взима? Не знам и аз. С ножица. С ножица. Да. Добре хора, това ще е епизода. Ако ви харесало епизода, лайкнете го. И ви съветваме да играете, защото ще ви правим доста яки евенти. И ако не сте се абонирали за нас, абонирайте се. Чао! Ще сме до топки!